Да си призная честно, не съм очаквал това предложение от президента ни. И същевременно означава така една голяма отговорност за мен по отношение изграждането на нашите деца като добри футболисти, като добри хора и личности. Какви ще бъдат основните приоритети в работата ви? Имате ли вече някакви набелязани конкретни неща, които са част от вашата стратегия за развитие на школата? Естествено, че си имам набелязани стратегии, методики, начини на работи. Приоритет ми е подобряване на работата в детско-юношеската школа на Добруджа. Това включва самите треньори, тяхното усъвършенстване. Знаете, че с добри треньори стават и добри футболисти. Нашите деца. Треньорите към момента са 5 в школата. Достатъчно ли са на брой те според вас? За мен са крайно недостатъчни, но това вече е въпрос на бюджет и организация в самия клуб. Моето лично желание е във всеки един набор да има по 2 треньори, да се обръща повече внимание на самите деца и изграждането на тяхните добри футболни качества. Вие ще продължите да работите с формациите, които водихте и до сега, нали? Да, разбира се. Аз изпитвам удоволствие от работата ми с деца. Искам да съм постоянно близко до самите деца, до отборите. Ще искам така да помагам на самите треньори с моите знания, които съм натрупал най-вече в Разград, когато бях там 2 години. Да присъствам на повечето от мачовете, както домакинските, така и при гостуванията, за да съм от полза на всеки един треньор. Ще се опитам също така треньорите чрез така обучителни методи, семинари, както в България, специализации в чужбина, ако имаме тази възможност, както го сподели президента преди няколко дни в ваше интервю. Но считам, че основното нещо е, което трябва аз да направя, да въведа ред в школата, да подобря, както казах, качеството на обучение на самите треньори, за да могат родителите и самите деца да са доволни от начина на работа. Също искам така да кажа пред вашата медия, че клуба ще се опита в годината да плати турнирите на самите деца, които са в отделните набори, за да допълнително така да не отежняваме бюджета на всяко едно семейство в нашия град. По този начин клуба е помага на самите родители. Да, наистина нашите деца в града намалят, но се надявам чрез нашите така добри методи и начини на работа да привлечем все повече деца на Добрич. Мнението ви за елитните групи? Там основният минус е ясен. Високите разходи, свързани с пътувания, хотели, гостувания из цялата страна. Какви са плюсовете? Струва ли си да се пробва една или две формации да влязат в елитни групи? Моето мнение е твърдо, че трябва да имаме поне една представител, един отбор на една елитна група. Било то U15, U17. За мен това е задължително. В предварителния разговор с президента подчертах, че задължително трябва да имаме участие, но самото ни участие трябва да е така добре подплатено и финансово, и чисто организационно, и като ниво и качество на самия отбор, който ще участва, тъй като не искаме да бъдем така като с извинение боксова круша на другите отбори, а да се противопоставим сериозно на водещите школи в България. Може ли да имаме отбор в елитни групи още от тази есен или времето е крайно недостатъчно? От тази есен е крайно недостатъчно, но така имаме разговори и почваме да създаваме нужната организация от следващата година да имаме такъв представител в елитна група. 3 деца от Украина знам, че започнаха. Продължават ли да тренират? Как се интегрираха те в школата? Има ли и други след тях от тези семейства, които избягаха от войната от Украина? Започнаха 4 деца, сега са 3, но това, което виждам в повечето от тях е така една добра подготовка и децата са чисто технически добре подготвени. Ние само може да имаме полза от такива деца, тъй като самите те дават пример как трябва да се работи
и да се влагат в самите тренировки. Аз съм доволен, че такива деца има в нашата школа. След няколко години пауза, отново национали при подрастващите. От Добруджа Марти Максимов е ясно, той вече си титуляр при мъжете, нормално да се наложи при юношите на България, но и две ваши момчета при децата вече са викани в лагери на проекта националния отбор. Точно така, аз съм доволен, че мога да тренирам такива деца, качествени, отговорни, и ще се радвам и в другите наши набори и възрасти да може да имаме такива хубави деца, да ги изграждаме като национали, като добри хора и по този начин да даваме пример на всички останали и школи, и клубове, че в Добруджа се работи добре и професионално. Доколко е важно Добруджа в настоящата ситуация да се спаси мъжкият отбор от изпадане? Важен фактор ли е това дали имаме силен мъжки отбор в професионалния футбол, за да има интерес от страна на подрастващите да тренират и да тренират именно в Добруджа? Естествено, че това е много голям стимул мъжкият ни представителен отбор да бъде част от професионалния футбол на България. Както за нашия клуб, така и за всички частни школи в града. Използвам вашата медия да призова всички хора в Добрич да дойдат утре, да подкрепят отбора, за може няколко кръга преди края на шампионата да сме си осигурили оставането в професионалния футбол.